exclusive online partner of the WSOP Europe. Стена Митко Воденичаров се получи така. Аз в началото казах, че ние сме изостанали с подготовката и с 10 човека ще ни е още по-трудно, още повече на армията да се борим за нещо повече. Нали, това е за мен детинска грешка и головите ни бяха също елементарни. Не, имам преди друго, че на армията ви се отвориха и 4-5 положения за голове, две от които абсолютно чисти. Така, много с лека ръка ги пропуснахте. Едното на Воденичаров, второто по време при двойни удар също. Еми така е, нали, не знам на какво се дължи. Пропуски имаме доста от началото на първенството и с Беласица, и с Сливен. И първият матч с Локомотив Мездра просто не се получават нещата. Но въпросът е, че много леко пускаме голове. Нещо да прави друго впечатление. При атака 4-3 Стойко Сакалиев не отигра по най-добрия начин топката. Еми, не всеки път става сега това. Не, преди, че просто целият матч като чили някакси тягостно го изигра. Не е вярно. Нали? За мен той си момчето не е тягостно. Що? Удара, който след рикошета там на последната. Ма не, той е пропускал, но той си го изигра много добре. Сега, че не, той няма как да прецени, че на половин метър ще мине от градата. Нали? За мен е добре това. Той е малко изостанал игрово от подготовката. Мисля, че тези 15 дена ще наваксат всичките и няма да имаме такива проблеми. Някакви претенции да имаш към съдята? Абсолютно перфектен съдя. Даже второто по време накрая леко си наподпря. Така е. То се видя. Ти си първият президент, който каза такова нещо. Ми, казвам го, защото си е така, съм реалист. Сега как да кажа, още на повремето казах, че е абсолютно перфектен червен картон. За което Митко Воденичаров ще си носи последствията цял сезон. Ето казвам го още един път, че няма да стъпи на терена до края на сезона. Заради тая глупост, защото не може другите да се мъчат и да се опитват да правят нещо, знаете, срещу ЦСКА на армията как се играе и в същия момент и да предаваш отбора. Това за мен е предателство. При положение, че имаш жълт картон, симулация и ставаш да ръкомахаш на съдята. Абсолютна простотия. Exclusive online partner of the WSOP Europe.